На 28 октомври по Черноморието ще преобладава слънчево време преди обяд на места с намалена видимост. Ще духа слаб предимно източен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 9 градуса, а максималната ще достигне 18. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 5 градуса до 9 за Бургас. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Добрич и Русе 21 градуса, за Бургас 19, в Шумен 20 градуса. Температурата на морската вода е от 19 до 20 градуса, вълнението на морето ще е 1-2 бала. Във вторник във Варна отново ще има разкъсана облачност, а максималната температура ще се запази около 20 градуса. Рязка промяна на времето ни очаква в сряда, когато максималната температура вече няма да е по-висока от 12 градуса. Очаква се разкъсана облачност и превалявания от дъжд. В четвъртък преваляванията ще спрат, ще има разкъсана облачност, а максималната температура отново ще е около 12 градуса.